И за дърабетците къпара, това пак съм отново аз, Пай Вианто, и днес съм ви подготвил игра с дебелата катерица, Кридент, която казва, че от всичките покемони в играта е най-труден за игра. Сега ще разберем. Като цяло целта е да бити там, както всичките, и да се събирате тези боровинки, които падат от вас, за да можете да закувате себе си и съотборниците. Лошото е, че може да излекувате и някой противниковия отбор. Като цяло, какво да кажа за Кридент, можеше да добавят в играта някои, това да беше по-свясното, да, това да хвърляте много змеите, пълни буски. Той, какво да кажа за Кридент, можеше да добавят някой покемон, който всички харесват, отколкото тази дебела катерица. Упс. Тук стоим повече, отколкото би трябвало да стоим. Не, мисля, че няма да ми се получи. Аз винаги предпочитам да взема Пелч. Защото е така ги плюйте и пърдите една повърня. Пък ако вземете булици, трябва повече да го нацелвате, а това си е голям зор. Лошото е, че има Хазераора тук долу и затова не ни се получи нищо. Не знам за вас, но на мен много ми се приспал тази игра. You're on fire!
А, ние сме огън. Това не знам как става. Някакво чудо. Упс. Тук е лошо сега. Пой позера ора. Е, добре, че дойде динозор. Ис. И успяхме точно на коса му. И това е причината да взимате белчи вместо булетсид. Да видим, ще се сети ли динозор да дойде да ми помогне с дредно. Йей! Мисля, че просто се изхъби ултимата този мамо слайм, но от такова. О, не! Я почти е време за Запдос. Мислех да им скачам с ултимата, но ще го запазя. Няма да рискувам и направо. Отиваме при Запдос. Страх ме от Зероора. И успяхме! Що почнах се движа по-бавно, толкова ли съм дебел? Тая игра мина по-добре от очакваното. Обаче почва да ми лаги. Мисля, че защото батерията е малко. И ме убиха. Но предполагам, това ще е победа за първи път от доста време насам. Пулката е... Играйте с Грийдент. Скучен е, ама не е лош.
И така да повторя нещата от всяко видео. Благодаря, че гледахте. Дайте палец нагоре. Абонирайте се, ако искате. И аз бях Пайви Антолов. И там другите неща, които казвам по принцип хинтри-минтри. Айде, приятни игри на вас!